Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Часът е 7. Добро утро. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Среща за подготовка на вота на 27 октомври ще проведе министърът на иновациите и растежа Росен Карадимов с областните управители от Югоизточна България в Бургас. На нея ще бъдат обсъдени ангажиментите на правителството за материално-техническото обезпечаване на предстоящите парламентарни избори. Карадимов беше определен от правителството за координатор по подготовката на вота. В срещата ще участват и директорите на териториалните звена на служба ГРАО в административните центрове на съответните области. Вчера Карадимов обсъди с областните управители от Пловдив, Кърджали, Хасково, Смолен и Пазарджик координацията между местните и централната власт по време на вота и мерките, предложени от Централната избирателна комисия от кабинета. Сред тях са различни доставчици на машините за гласуване и пломбите за флаш памета и защитена хартия за машинно гласуване. Служебният премиер ще участва в петъчния парламентарен контрол. Главчев ще отговаря на депутатите за решение на правителството да предложи Георги Йорданов за награждаване с орден Стара планина първа степен. Към премиера е отправено питане и за осигуряване вода за питейно-битово водоснабдяване и напояване на земеделски култури на територията на страната. Главчев ще отговаря пред депутатите и за назначаване на ярки политически фигури за областни управители в Хасково, Търговище и Шумен. В парламентарния контрол ще участват петима министри. Президентът на Република Северна Македония Гордана Асилановска-Давкова пристига на първа визита у нас. Асилановска ще проведе среща с президента Румен Радев. През май срещата между двамата в Рим се провали, като официалното обяснение беше натоварения график на българската и северомакедонската делегации в Ватикана. Президентът на югозападната ни съседка ще бъде в България по повод гостуването на Националната опера и балет на Република Северна Македония, която ще представи в София операта Набуко. Два дни след дебата с Камала Харис, Доналд Тръмп обяви, че втори словесен дуел няма да има. Републиканецът отказа да участва в още една среща с кандидатката на демократите, след като му беше отправена такава покана от нейния щаб. Тръмп и Харис се изправиха един срещу друг в ефира на ABC, където сблъскаха визиите си за въпроси като абортите, миграцията, войната в Украйна и други ключови теми. Тръмп беше категоричен, че той е победител в телевизионния дебат. Проучванията обаче дават предимство от 2 пункта на Камала Харис. Самата тя настоява с опонента и да се изправят отново един срещу друг в ефир. Преди 2 дни с Доналд Тръмп проведохме първия си дебат. Вярвам, че дължим на гласоподавателите още един дебат, защото залозите при тези избори са изключително високи. Във вторник вечер говорих по въпроси, които знам, че са важни за семействата из цяла Америка. Като цената на живота, инвестициите в малкия бизнес, репродуктивните права и свободи и сигурността на нацията ни. Поредна нощ на руски удари в Украйна, този път срещу черноморския град Одеса. От часове в сила въздушна тревога, след като градът беше атакуван с дронове, съобщава се и за взривове. На този фон британският премиер Кийър Стармър пристига на посещение във Вашингтон. Той ще разговаря с американския президент Джо Байден. По непотвърдена информация ще срещне и с кандидат президента Камала Харис. Вашингтон и Лондон са най-силните съюзници на Украйна във войната и се очаква да стане ясно дали многократните призиви на Володимир Зеленски ще бъдат удовлетворени. Украинският президент настоява да получи зелена светлина да използва западни оръжия срещу Русия. Западът обаче се въздържа заради опасения от ескалация. И коментарът на Москва, руският президент Владимир Путин заяви, че Западът ще влезе в директна война с Русия, ако позволи на Киев да нанася удари навътре в руска територия с ракети с далечен обсег. По думите му, този ход би променил значително обхвата на конфликта. От Москва многократно казват и че са склонни да променят ядрената си доктрина, ако западните сили се намесят активно във войната в Украйна.
Не става дума за това дали Украина ще получи разрешение да поразява Русия с тези оръжия или не. Става дума за това да бъде взето решение дали страните от НАТО да бъдат директно въвлечени във военния конфликт или не. Ако това решение бъде взето, ще означава нищо по-малко от директно участие на НАТО, на Съединените щати, на европейските държави във войната в Украина. Тяхното пряко участие, разбира се, променя и същината на конфликта. И ще означава, че НАТО, САЩ и Европа се бият срещу Русия. Ако това стане, ще предприемем необходимите мерки. Какво следва в сутрешния блок, ще разберем от Христина и Симеон. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.